Имате ли хиперлордоза? Изглеждате ли така? Искате ли да изглеждате така? Искате ли да промените това в това? Или искате вашето тяло да изглежда по този начин, а не по този? Ако да, изгледайте това видео до края, за да разберете как може да коригирате вашата полза на тялото. А ако желаете, може да видите моето първоначално видео за хиперлордозата, където обяснявам подробно какво е тя и какъв точно мускулен дисбаланс се причинява. А в това конкретно видео ще ви покажа упражнения, които засилват седалищните мускули и помагат да изправите вашето тяло. Първото нещо, което ви е нужно, да се научите да фиксирате тялото в коректна позиция и да контрахирате нужните мускули за нея. Най-удобният начин за изпълнение е от тилен лег с гънати крака. Първа стъпка е да проверите дали имате арка в поясната област на гърба. Втората стъпка е да стегнете корема и да изправите и приберете ребрата към корема. Едновременно стягаме седалищните мускули и завъртваме таза, като горната му част отива назад и надолу, а долната отива напред и нагоре. Ако изпълните тези стъпки коректно, арката в поясната област на гърба трябва да изчезне. Започнете от 10 до 20 повторения на това движение и след това задръжте 15 до 30 секунди в правилна корекция, за да привикнете към желаната позиция на тялото. Това упражнение може да го изпълнявате дори и сутрин в леглото. Може да бъдете на колени или прави с риск околните в залата да предположите, че тръгнете за нещо друго, а не за изправяне на тялото ви. Следващото упражнение е Готелс мост. За неговото изпълнение е изключително важно да приложите вече научената правилна корекция. Когато я вземете, започвате да стягате седалищните мускули и да повдигате таза нагоре до неутрална позиция на торса. Не огъвайте гръбначния стълб. В края можете отново да задържите в най-горната позиция. Примерни алтернативи са Готелс мост на един крак, Готелс мост с крака върху топка или примерно хип тръст. Задължително е при всяка една вариация да държите правилна корекция, гърба изправен и седалищните мускули да изпълняват движението. Хиперекстензиите и румънската тяга са други примери за упражнения, които при правилно изпълнение биха ви помогнали за подобряване на стойката ви. Старайте се готелната мускулатура и задните бедра да бъдат двигателни мускули, а в гръбначния стълб да няма никакво движение. Клековите също биха ви помогнали в случая, ако се изпълняват до адекватна дълбочина. Последен пример за упражнения, които могат да ви помогнат да засилите седалищните мускули, са всякакви форми на глутеални ритници. Няма значение дали ще ги изпълнявате с изправен крак, с гънат в коляното крак на 90 градуса или упражнение като бардок. Всяка една вариация изолира седалищните мускули и е подходяща. При изпълнението им се старайте да държите гръбначния стълб изправен и да няма движение в него. Движението трябва да е единствено в тазобедрената става, като връщате бедрото надолу и го повдигате обратно нагоре, като стягате готелците. В следващия клип ще ви предложа подходящо упражнение как да стегнете коремните мускули, за да коригирате вашия мускулен дисбаланс.